Здравейте, аз съм Кръстка Николов, т.е. Iceman, променили се името, почваме най-новата поредица на Minecraft. С първото дърво. Ще се събера супер много дърва, защото тя не живе в пустинята, нищо само Iceman. Натам ще търся село, ако открия някой, ще убирам нещата и се тръгвам. Търся ледена пустиня. Защото там ще търсим его и ще заселим там. Ще ядем мечки на клечки. Говорим. Неотдавна играх в Майнкрафт. Тъй, че не са тревожете. Ще бием наред. И така. Почвам да копая. Надолу ще взема камъни. Ще направим фурна. Няма да правя джарко. Там е колко да имам една до две фурни. Т.е. направо ще събера 16-17. Така. Добре, вече тръгваме към пустинята. Имам си крафтинг тейбъла. Тук е една крави, които искам да ги взема. Ще скриншот на координатите, за да знам после как да се върнам. Насъм, защото не че ще ме трябва, но ако искам, поне два дни ще живя в пустинята. Защото там ще има доста пещери, които аз искам да ползвам. Нали вече втора-третия епизод отидам в пещерата. Защото ще събирам айрон. И да, стига с обясненията да тръгвам. Брадвата вече се заминах. Се опитам да задържа тази брадва до края на епизода. Оттам накрая ще изложим Sharpness, Efficiency и всички енчанти, които имам. Тази поредица ще направя 5-6 епизода. Продължавам само по пустош. Защото в пустинята има супер много неща. Алелуя! Но откакто излязаха новите версии, в пустинята има... Да, пак си има много село, но вече в тия пустинните гори, както аз ги наричам. Вече там има супер много село. Затова продължавам по тая савана. Или както се казва там. Бам савана, да. Ако си имаме и крави. Ако открием и село. А, то уърлд малко ме е познат. Село, кеп. Бързо. Добре, да видим какво има в този село. Нищо, бухуци. Да открихме село! Първи епизод, както почти винаги правя.
да. Диаманти. Първи епизод вече имам диамантен меч. Аз съм... А, нещо гори. Не гори. Защо гориш? Добре. Имаме и савана, имам да ми си всичко. Сега даже мисля да остана тук. Какашка. Няма да я убиваме. Добре. Значи, ти ме първият чест. Ще изчупа тук тя букуци. Сложа крафтинг горе. Да направим една брадва. Крафтинга няма да е тук. Печки имам. Мари ще събера малко овце. И трябва да сте видяли вече с какво снимам. С OBS. Не знам, просто много добре съм започнал при оцеляване. Просто по-добре от оцеляване никога не съм започвал. Но никога. Така, мърдър. Добре. Имам необходимата пълна. Само, че имам необходимата храна. Имам яден. Но нямам... А! Колко кокошки! Аз викам, а, една кокошка на тавана. Това е явно си имаш кокошки на тавана. О! 4 кокошки на тавана. Както виждате, това е най-новото. Тук ви показва какво може да се направите. И ето какво мога да се направя с букуци. Но това по принцип е много полезно. Това да се направя едно лекло. Добре. Ще хапнем малко. Както казах, скоро ще отида в някаква пещера. За сега няма да ходим никъде, защото не съм толкова развит. Не малко броня ще трябва да открия. Да се направя примерно от кожа. Защото той никога не трябва да се тръгва. И потръгнах едно на целя. Крипъри, паяци. То беше вчера майко. Добре, имаме си вече савана дърво. Мисля, че това е първа савана дърво, което снимам, а не втория. От първа Minecraft Survival. Се опитам да направя пълен ледър армор и ще отида. И сега... А, да прати. О, да! Добре, тук имаме точно до къщата си имам шугърки. Точно до моята къща, както е тук сега. Знаете ли, то уроче го копирам. Там, че с... Ще дойда тук на мод обаче. На мод и ще стегля колко може по-яки модове. Тук почнах да се развивам добре, ще отида за моркови. Тя рапина ги късам. Нататък може да има още села. Защото нататък се продължа пустината. Мисля да изтегля някакъв анимал мод с животни, защото
Aici nu mi s-a plângit. Oare? O, tradă cu urmea de spim. Și totul nu aștept, nu era și umărat. Asta nu s-a putut să-mi lăsesc, să le-am de spiș. Să putut să-mi lăsesc și totul... N-am curat. Tva. Asta un Superman, când eu nu știu jo. Să chiar s-a plângit. Oare și ubiam mau cu crave. S-a mai chiar curiță. Nu gubli Superman. E pe de să vera ce e pe oameni. Mule. Asta amui. Povedere, mule. Nu, добре съм започнал поредицата, но има още какво да се развивам. И то доста. Защото ме трябва още малко броня. Ето имам супер много армор, който ще ми помогне. А, шугракина, искам да удара от... Ух, как щях да скоча в тази лава. Аз мислях, че на този остров, а той е на милиони километри. Искам шугаркейн. Добре, значи. Тръгваме нататък. А, тук има такова клей. Ето и тук ще е първата пещера, като искам да експорнам. Добре, имам яйце. Тук ще се спомня, нищо, разбира се. Но, искам да се чупа три. Добре. Аз имам супер много. Не бе, тая са двама ще сложи. Защото имам около себе си само така. Добре, той ще стане някакъв шугаркейн фарм. Някакъв шугаркейн фарм. Фарм здраво на радно се струва. Тя крак, да, сега имам морков, имам всичко. За какво ги пека? За да имам за после, т.е. за другия епизод. Добре. И каменната брадва скоро ще се чупи. За това събирам морков. Доста моркови и такива въобще. А има много неща за ядене, което е добре да имаш много. Сторам се, че имах кон на покрива. Не се е случило да имате коне на покрива. На мен е много рядко. Но съм виждал доста коне на покриви. Точно на ето такива. Аз по принцип съм до три яки баума. Значи савана, пустиня и спрос. А не спрос гора ми. Постав, кошка! Ако падаш от небе, не ми пада от къщата, бе. Добре, сега направим стрели. Ами сега. Картофи. Имам много храна.
Брать два эспарголя. Ще отида да събера още малко картофа на някъде. Вау, колко много картофи. Аз чак не мога да кажа. 4 картофи. Аз така обрах всички ферми. Те останаха без храна. О, да, не съм. Тая не съм. Има много да убирам. Окей. Щупих нещо. Добре. Искам да си направя края на епизода. На висока. Това ще направим аз къде да сърфам всеки епизод. Така. Това беше всичко за този клип. Не знам да ви харесало. Аз бях Айсмен и чао.